Открий тиган, който спокойно можеш да завещаеш на внуците си. Делимано Деличия. Уникално устойчив на надраскване. Безкомпромисно незалепващ. Яйцата не залепват. Загорялото мляко просто пада. Дори металните четки не оставят дръскотина. Подложихме го на екстремни тестове, които съсипаха обикновения тиган, но не и Деличия, защото той е с уникално устойчивото покритие керамика Форте. Той е до 3 пъти по-незалепващо, до 50% по-устойчиво на надраскване и с двойно по-дълъг живот. Открий универсален тиган Делимано Деличия. Уникално незалепващ, от естествени материали, лесен за почистване и екстремно устойчив. Вземи го сега с 40% отстъпка. Само за 29,90. Сигурни сме, че като го пробваш, ще си купиш и другите съдове на Деличия. Побързай! Промоцията е само до 2 декември. Металните прибори и честата употреба съсипват покритието, но не и керамика Форте. Виж, направихме екстремен тест с обикновен тиган и тиган Делимано Деличия. Повърхността на обикновения тиган е напълно съсипана, но погледни Делимано Деличия. Покритието на тигана остана безупречно здраво и гладко. Най-добрият тест за незалепващо покритие е със загаряне на мляко. Резултатът е уникален. Тигана Деличия е напълно чист след няколко опита. Яйца на очи? Няма да повярваш как се приплъзват от тигана. Обръщаш спокойно рибата или месото. С еднаква лекота приготвяш зеленчуци и ефирни палачинки. А почистването на тигана е повече от лесно. Избери универсалния тиган Делимано Деличия. Уникално незалепващ, от естествени материали, лесен за почистване и екстремно устойчив. Вземи го сега с 40% отстъпка, само за 29,90. Поръчай още сега на 0280848383. Потърси го в магазини Topshop и на Деlimano BG. Открий го в магазини Метро. Побързай! Промоцията е само до 2 декември.